И като местиш жълтата пусната, червената дръпната. Сега ги преместях. Трябва да тръгна леко напред и да дръпна ватманката, се казваше това. Те европейските нямат. Да мой да закопчей. Тръгвам тъй, дърпам тази. Айде, закопча. Чопа излезе и закопчава трейлера. Да отивам да покажа документите на изхода. Добре, по-рано разтваряха от апойтмента. Не ме изгониха. Работят с хората. Като няма камиони, какво ги спазват чак толкова с тези апойтменти? Каза направо да тръгвам. Добре, газ за рестерията. Сега къде са сложили нов паркинг, явно като е имало работа и всичко се е напълвало тук с камиони. Сега няма никой. Право излизам на магистралата за Милоки. На хубаво място този адрес. Тук направиха нови мостови пътища и навигацията се бърка. Вече се оправи. 70 мили само направо до адреса. Че какви лампи сложили, се носи на някой алея пешеходна за разходки. Значи сега фащам магистралата. Тук вече е за Милоки. Дариен, това е тук сръбски ресторант. Сме идвали тук с камиона с жена ми, бяхме, ядахме сръбска манджа. Пристигаме къде е рестери 1 миля. И пише дали я не става, то рано още то. Сигурно ще е празна. Айде. Тук вдясно смятам да спра, да не ми бранчат, че някой не ги гасят цяла вечер, няма спане. Тук има някаква пътека за разходка. Я да повървя малко. Както и няма ограда, по принцип навсякъде е оградено. Или е някъде по-нагоре. Колко много паднали дървета. Никой не ги обира. Горе има някакви къщи. Гледай какво става с дървета. Тези къщи нямат ли печки? Той да има, те ги мързи. И къде е оградата? И аз викам, няма начин да няма ограда. Тук само огънче да се запалиш, както карах месо. Трябваш да се сваля един бут. Айде към камиона. Тук е пътека на сърни. Тията ограда се прескачат, все едно и няма. Къде са минавали тук? Винаги съм се чуял колко много паднали дървета и никой не ги събира. Те даже като чувстват някъде покрай пътя, правят големи купчини и ги палят. Не ги дават на хората някой да ги вземе. Тук всички къщи газифицирани, никой не му се занимава да мъкне дървета. Гумите наред. Имам 40 мили до адреса и оттам до вкъщи 100 и нещо. И ще ходя да разтварвам на другия ден, вечерта. Сряда сутринта. Я да видя как е трейлера. Добре.
Другия курс ще го измета. 38 мили. 9 часа. Към 10 съм там. Аз съм за 12. По-добре да отида там да стоя. Хем да се стопли кабината. 1 градус е вънка. Наближавам Милоки. Хващам за Фон ду Лак. Още 10 мили. Височина на моста 14,5. Аз съм 13,6. И 13,6 да пише пак трябва да мина. Защото съм минавал и такива мостови. 14,5 е висок. Още 5 мили. Това е от водната кула. То вече съм направил 50 курса от там сигурно. И винаги се разтоварваше днеска. Същия ден, а сега разтоварвам утре и то чак вечерта в 10. Медисън моста, после от тук ще се прибирам. Ей по този мост отгоре. Ето е водната кула. Той е близо тук до магистралата. 2 светофара. На лесно място този адрес. Ако си за 10 часа бързо отварят, ако си за 12 след обяд. И аз естествено съм за 12. Другия светофар вдясно. Само да няма коли. Много остър завой. С някакви раци карат. Завих. Остър завой. Видим има ли камиони. Те са тук 3 компании. Аз съм най-лявата. Никой няма. Тя да обърне. Едната стваря 4-та. Пускат натварят. Той явно е за 10. Ще ми дадат врата, ама отварят след 12. Сега пак трейлер сприли. Тук трябва да обърна. Една маневра. Завъртях. Да видим какво ще кажат. Тета с деца вънка двамата товарят. Като се махне от този да паркирам на неговото място. Чакаме. Натваряха го да паркирам на 4-та каза. И да видим кога ще натоварят. Тук малко тясно, ама аз съм освикнал. Те сега сложиха и линии. Преди като нямаше линии беше по-трудно да се ориентираш. Сега по линията е лесно. Добре,
точно по чертата. Ще пусна рифера като натваря, то студено. Чакаме. Натоваряха, взех документи, ждам там напред да затворя, искат снимка на пломбата, на документите и на температурата. Как ги наджаскали да го укрепя. Пломбирах, тръгвам за вкъщи. То с палети натварял, ще разтварвали. Сигурно тук ще разтоварва. Навигацията още се бърка надясно, иска. Те отворяха тук наляво. Магистралата е отворена вече, тя не знае. Трафик ли има, че сложили такива светофари? Вече фащам за Уисконсин Делс. Още точно 70 мили. 1 час до гаража. До Quick Trip и утре вече ще ходя да разтоваря. Обаче първо трябва да я до сервиза. Ще имам някакви хлабави болтови да ги видят. Тук да проверя болтовите как са. Аз единия горе-долу го стегнах, обаче другите не мога. Тази рестерия голяма я направиха, сигурно събира стотина камиона, че и повече. Сега ще снимам болтовите. Този го сменяха, стегнах го, този е стегнат. Всички други, този е хлабав, този стегнат, този хлабав. 3 хлабави има. Само да не са скъсани. Утре да ги видят. Добре държат. Монтьора каза утре към 1:30 да отида. Ще имал много работа. Аз разтварвам до вечера в 10 утре. Има време. Имам още 45 мили до гаража.
пистите вече няма скиори. Снега се разтапя. Вече до година. Пък иначе бая коли има. Може и още някой писта да работи. После къде ме изпревари, лявата врата му не е затворена. Сигурно е празен, иначе като пломбират щяха да видят. Модните атракции. Още нещо ще строят. Калахари. Сервиза, къде хоря на Рокито е тук вдясно, ама утре нямало време. Имал много заявки. И ще хоря на моста, има един друг. Каза в 1:30, до 2 часа бил свободен. Иначе и там е сервиза. Чак пак толкова много работа в четвъртък. Показва колко места има. 7 мили има 9 места, на другата има 30 места за камиони. Да можеш да се ориентираш. Прибрах се, няма зареждам утре пикапа тука. Не знам, жена ми кара ли пици, не кара ли. Се паркирам на мястото. И утре вече първо на сервиза, после разтоварвам. Никой няма тука. Всички от другата страна. Къде е пикапа? Прибрах се. Таня няма, явно кара пици. Тя да видя как е езерото. Колата няма другата. Събрала тук шишарките. Утре трябва да ги хвърля. Топло вече има още лед. Сигурно вече утре ще се махне. Още не ма пусна лодката. Само тук останал, че дебел. Може да се ходи по него. Там вече се е размразил. Птичетата се къпят. Ей гъпатката. Почват да мътят вече. Има ледоход, отива към водопада. Почти се е изчистило езерото. Първия рибарин. Пък не разсад се. А отиваме за риба. Той още кея не е пуснат. Той как е пуснат тази лодка? 12:30, камиона дига въздух. Трябва да откачат трейлера и да отида до сервиза да стегнат тия болтови и да регулират лафета. Ще го откача и до тия там. Готово. Винаги се пускат първо краката на трейлера,
после всичко друго. То тук е близко на няколко мили. Айде. Трейлера го откачих. Малко извън града е сервиза. Ще и за утре имам курс. Те тук вдесно. Той един път дет идва да ме дърпа столовачката. Обаче за двигателите нямал софтуер на Пакар. $4000 струва, ми викам, купувай го. Ще идвам тук и двигателя да оправя, спра тук да им кой ще каже. За да ида от другата страна на сервиза, ще ли да отворят вратата. Той има и негови камиони, даже ми вика за шофьор. До Далас вика Стеди с рифер. Вика има и тези самосвали и те негови. Те чакат още замръзнал. Днеска минахме един с чакъл, не може да го изсипи. Замръзнал чакъла. Натварял мокър. И аз като карах в България самослав ми замръзвал чакъла. Магнезит. Не можем го разтварим цял ден. Само Питър били тука. Готово. Сложиха 3 нови болта. Единият се скъса като го стягахме. Сега трябва вече да е наред. Хайде да закачам трейлера. Сложиха 2 нови болта, този и този. Другите ги стегнахме. Трябва вече да държи, ще ги проверявам. Аз си купех такъв камък на гидорията и утре от други ден ще ги проверявам. Ако трябва малко ще ги притягам. Лошото е, че трябва да се откача от трейлера да може да бръкнеш. Еми ще оставя тук камиона, няма го местя. И към 7 часа отивам да разтоваря. Ей, този класик жена го кара. Даже вече ударяла камиона. И как и дават Хазмат да кара. Явно новобранец. Ей го пикапа. Се бона и го тестват. Има вече рибари. 2. Четвъртък днеска. Чакам да стане 7 да отивам да разтварвам и карам малко пици. Тук помагам на жената. Реката пълна. Е там от тония мост отдолу, какви големи шарани съм виждал. 6 часа. Този тук направо го разглобил целият двигател. Главата чак е свалил. Гумата му умекнала. Паркинга взел да се пълни. Температурата добре. Антифриза проверих добре. Нищо не тече. Остана болтовите да притегна като спра. Ще да по-рано, ама може пък да им трябва товара. Не ми се вярва по-рано да разтварят. 2,73 бензина. 3,13 нафта. Просто как спрял. Баш на завоя. Посока Елрой, те пък са блъснат. Преди малко се запали една кола тук. Тя даже изгоряла. Додаха 2 пожарни. Разтопи се леда, пълно с рибари вече. Събота и неделя откриваме сезона. Борел взел ремаркето за лодката и отвил за лодката.
Елрой, другото ни село. Тръгвам сега за Амишите. Наближавам Амишите. Е, тук е една каруца. Отляво и отдясно всичко е следи от каруци. Направили си отделен път до асфалта. Айде бе, Мартин, реши къде ще ходиш. Наляво, отдясно. Яците ще откриват сезона вече. Титаник. Така се казва цялата база тук. Дъскорезница тук голяма. Ей, къде е Миша отпреде с каруцата. Ще задърба. Тръгнали са някъде на спирка. Да събират кленов сироп, къде маркучите. От цялата гора една цистерна и тук има една на пътя. То сега е сезона. Къде е другата цистерна. Спира камиончето, събира го и трябва да го приварят. Каштън. Население 1100. Тук отварях вдясно тия рампи преди 2 седмици. Що нямаше за утре? Трябва да ходя на 1 час на север, като разтварят. Разтваря сутринта в 7. Къде е компанията? Вина. Няма да толкова рано врата, след 8. Бая камиони чакат. Значи има празни рампи, но аз ще ме разтварва втора смена след 8. Винаги чакам тук. Как спрял класика, взел за 2 рампи място. Трябва да се правиш да и тия двата. Не ги гасят, бе. Топло вънка, сигурно е плюс 12. Не знам кой е пуснал, парно ли, климатик ли. Защото не е негов камиона. Всички рампи тук празни, обаче от тук товарят. Надолу разтоварват. Плюс 15 градуса. И не гаси камиона. $50 на вечер. А той може да стои тук 3 дена и няма го изгаси. 16-та врата, да не повярваш. Кафенци взех. Вътре има кафе машина. Направо каза да паркирам. Когато искат вече да разтоварват. Някъде там от последните врати. Да я търся. Къде до този червения на Роял. И те тук са домъкнаха и каза на затворени врати, те отварят отвътре. Добре, поне съм на врата. Чакаме. 8:30 разтоварим. Да видя как е вътре и да изключа рифера. Донеси документите. Да видя по-бързи, че един камион май мене чака. Всичко точно. Тос май мен чака да паркира. Айде на трък стопа. Отивам на Quick Trip-а. Знам там един трък стоп.
дето чака Маркария Джаксън, като имаше. До адреса ще останат към 15 мили или 20 там някъде за утре сутринта. Тръгвам посока Лакрос и оттам хващам на север. Курс номер 4. Утре тваря, утре разтоварвам. Ако излезе нещо за прибиране, ще е супер. Не ми се вярва, сигурно празен се прибирам 100 и няколко мили. Дойдох от тук в Гасно, сега посока Лакрос. Приближавам магистралата долу на светофара. Те са складови вдясно и те на Мартин. Нови направи тук. Превзе целия Уисконсин и тук има гараж. Ей, къде тук вляво няма светофар за нея. Стари път, пускам го да мине. Що не минава? Кара се 60. Престерията още затворена. Една година я ремонтират. Отляво е кантара. Вече не работи. През деня работи. Това вече е Лакрос. Четвърти екзит на север. Десния завой да не спират. Някакво градче минавам така. Десетина мили до тръкстопа остана. Тук е красиво, ама през деня има едно езеро. Сега нищо не се види. Quick Trip се вижда вече далечината. Остават за утре 10 мили. На моето място има един камион. Ще спра зад него. Сутринта взема едно кафе и продължавам. В 6:30 сутринта взех кафе. Имам 10 мили. Почват работа в 7. Видите как мирише на прасета. 10 мили. Там ще чакам. Това градче ще товаря. Обаче съм чак на другия край. 2 мили още. Пак през центъра. Тук има Quick Trip, ма няма къде да спреш камиона. Направили кръст да свети. И те имат тук
тук е циганска махла. Мобил хомовите. Ей, къде е тук вляво? Още затворени. А портала отворен, ма то се влиза тук отзаде. То с камион къде е спрял. И от тази рампа съм отварял и отпреди от другите. Разпра тук зад него и май още не са почнали работа. Този контейнер ще го отварят ли? Няма пломба. Да видя. Той пък обрамчи отдолу. Явно контейнер с хладилник, да. Може и към тока да се пуска. Значи той ще е пълен. 6-та врата. Трябва да обърна долу и да паркирам. 34 градуса температура. Кашкавал. Дано да е по-леко. Ей тази врата. Те бързо отваряха тук. Тия долу да завъртя. Тук ще вратна. И на тези врати съм отварял. Ма преди няколко години последно. Тук трябва да паркирам, има ленти лесно. Да отворя вратите, ни казаха да местите осите. Тера горе-долу чист. Другия, всяка трасвара ще го измета. Веднага отвориха. Обаче не светна, червена светна. Естествено и Мартин. Всичко предвзема, нищо не остава за нас. Дед викат големите акули и жаждат малките рибки. Натоваряха, ама забравях тук. Идваше ли някой да слагаме пломбата? Май идваше. Трябва го изчакам да дойде. Никой не идва. Сега дам напред поне да затворя вратите. Кашкавал. Укрепели го. Добре. Де един работник каза да е до офиса. Там сложат пломбата. Ама да дръпна, че то с камион и той ще тук да отвари. Аз добре, че го изприварях. Той то с контейнера. Натварях преди него. Много спи. Айде вземам документи. Има табели, shipping, receiving, от 7 до 3. Всичко точно. Айде, сложаха пломбата, снимаха я даже. 200 и няколко мили. 3 часа и половина, 4. Всичко готово. Пломба, документи, натваряха. Чай да видя колко тежи. 15 тона, добре. Не е 22. Минавам покрай гаража и пащам за Адамс. Реката там покрай нас пак ще мина. С екзит много тясен, някой огънал тук колонката. С бордюр ще гръмни гумата. Някой новобранец. Добре, то си е широко, ама те не усещат камионите. Кърмял гума, къде е хвърлял. И тук е широко и то с бордюр удрели. Айде. Пак през центъра. Той там отива. Включал рифера. Сигурно ще разтоварва. Това място, като имаш и товари, 2 курса правих до Лакрос всеки ден. Давах $800 на курс
за 40 мили. А сега ще карам $900, 200 мили. Тук спах с нощите в сока магистралата и там вече хващам за към вкъщи. Българската компания, къде идва тук из нашия район. Двамата братя от Доспат, къде дошли на бригада, останали нелегално. Купили 1 кило ябълки, измили ги, продали ги, купили 2 и Войчо им дал пари да си купят камиони. Това езеро вече се размразило. Тук една жега беше, пробвах, ама нищо не хванах. Пак бях спрял с камиона на Quick Trip, додах пеша. Асфалтираха пътя, като карах Аркадия Джаксън. Станало много добре. Наближавам 1 миля до магистралата и тръгвам за моста и оттам се отклонявам вече пак през селата до адреса. Още един минал на Мери Фрейт. Хванали са тук някой курс. Почнаха конструкшените. По-добре конструкшен, отколкото зима. Лед и сняг. Лятото почват ремонтите. Тук сменят моста. Много дълъг конструкшен. Speed лимит 70. Имаше един коментар колко е спид лимита. Уисконсин 70, няма значение, кола, камион, каруца, за всички е 70 на магистралата, 55 извън магистралата. Включвам круиз контрола на 70, то е нещо към 112 или колко показва. Един класик. Сега и той ще ме изпревари. Хваща ги яд, като ги изпревариш. 20 мили до гаража. Минах покрай Walmart на Томак. Чакам да излезе, там имаше един товар. Се товарише тази вечер и утре разтварвам, но още не е излязал. Може и да са го взели. За сега няма нищо друго. Още един тръгнал за лодката да взима. Стягат въдиците. То лодка ли, кануе, много малко трейлерче. Това езеро вече се размразило. Би трябвало и нашето да се е размразило. Слизам точно къде е нашето градче, гаража. Обаче продължавам за разтоварването адреса.
2 часа и нещо. Значи ще имаме празни 2 часа и нещо. Товари за сега няма. Ето тук оставам камиона. Може да видя Таня някъде дори да кара пици. Днеска петък. Миналия петък изкара $160. От тук къде взимаме понички, Dunkin Donuts, Taco Bell, Ленди, Пипи дългото чорапче и викам. Аз съм направо 40 мили направо. Милия има къде да пускаш лодката. Има табели. Но вече там е реката Уисконсин Ривър. Къде е табелата и тук вдясно има място за пускане на лодки. Излезе един курс от Мелоки до Медисън, обаче някаква брокерска компания от Канада, на френски вика говорят диспетчерката, и много лош рейтинга и не ще да го взима. И за сега курс нямам, само той ставаше. И докато говорим, някой букна къщата на езерото за 2 нощувки, вече я пуснахме в Airbnb. Оксфорд. Пак минавам през центъра и наближавам магистралата, ама ще мина под нея. Медисън Сиван Пойнт. Класика кара оверсайз. Ламарини. Това е магистралата, ама няма как да се кача. Не е в моята посока. Още точно 109 мили. Само да не ми са кльофни някой пенсионер отпреди. Това езеро винаги последно се размразява. Малко се пада на сянка и едно такова. Това градче цялото в езера, отляво езеро, отдясно езеро. Тук на ъгъла имаше един, къде е тук железни работи прави. Центъра. Атракции има, водопади. Фокс Ривър. Някъде от тук сигурно извирали. Минава през Чикаго.
много остър завой. Трябва да няма никой. Иначе лентата им чак тук е спрели. Начертали им да спират по-назаде, да можем да завием и някои спират по-напред и трябва да дава назаде. Пак Мартин с Класик има един коментар. Уж богата фирма, пак стари камиони. Тия класиците са по-скъпи от чисто нов камион. Тъс кола от предния гол дизел. Тук много рядко ще видиш кола дизел. Да не е от Перник. И аз викам, що така пушка тръгва. Пак малко магистрала ще покарам. 50 мили до адреса. 15 мили магистрала, добре. Кеваско му тук яйца тварех. Докащам. Какво стана тези скокошки да ни измряха? Ляво. През селата, то добре, че тук спид лимита е колкото магистралата в Европа. 90 км в час. Пак бързо се кара. Той спид лимита е 55, всичко кара с 60. Проблеми няма. Ни пак бачкат нещо. Село Кеваском, тук където тварят яйцата. Няма да излезе за днеска или за утре. На връщане как ще се завие тук? Много тесен завой. Няма направо път. Наляво, надясно, наляво, надясно. Още 15 мили. Десет мили останаха. Пак завивам надясно. Да видим дали вече е до адреса. Посока Милоке. 5 мили наляво и там вече селото е на 4 мили. Тук вече е за селото. 3 мили до селото. Почти пристигнах. 100 мили радиус, нито един товар посока в къщите или Минесота. Като сложа 150 мили, излиза 2 от Чикаго. Ама той имам повече празни до Чикаго, отколкото да си отида. Пък и аз в Чикаго не ходя. Ето го градчето, 2400. Имат естествено мандра. Сега да трябва да я намеря. Може и да съм идвал Молдавна. Къде по тази улица на края на града. Джа 12, то пише до 3 работят. Може да ги фана сега почивка да са. Тук десно им е индустриалната зона. Пише индустриал парк.
Къде е вляво, тук сложили забранено спирането. Значи трябва да отида там на черния паркинг някъде. Тук ако мога да спра. Не мога да се сети още дали съм идвал. Май съм идвал отдавна тук. То стръгва, то спаркира. Много камиони, бе. Да видим какво ще кажат. Табели няма нищо. Да се обарят. Какъв мак антика. С жабки гумите. Той само ги мести тук сигурно. Дадаха на този врата. Този черния сигурно, ако ще разтварва и сам аз. Други не виждам да чакат. Вадиха се на трета врата да скъсам пломбата и да паркирам. Скъсах пломбата, там я фърлях вътре. Всичко точно. Готово, четвъртия курс. Как ме яд, че Тиквел пусна Милоки Каштан и докато звъннем някой ни изпревари. Точно като отидах се чекирам цял ден, гледам и те ще го пусне точно като имам работа. Беше супер за утре. 30 мили от тук нямаш да имам празни. Разтовари за 10 минути. Вземам документите. Взех документи, ждам напред да затворя и ще спра там на ония паркинг. Да изчакам малко, пък може да излезе нещо за утре. Къде спрял бащата на завоя? Аз сега как да отида там не знам. И двамата как спрели. Толкова с места за спиране. Тук надясно пише забранено. Мога да мина. Що така спират, не ги знам. Но май не може да кара на Заря, гледа да спре. Някъде аз и тук ще паркирам и ще изчакам малко. 3 часа, нищо няма. Излезе над 8 Милоки Каштан, обаче го изтървах. Точно като се чекирам. Ще се прибирам празен. 2 часа и нещо. Няма твари. Те що седят на пътя, толкова с места има за паркиране. Интересна работа. Тук вдясно може да спре. Стои на пътя и чака там. Аз от тук минах като отивах да разтварям, сега се връщам по същия път. Само че ще хвана за Портаж. Празен като съм ще минал там, сякаш по-бързо ще се прибера. Тук сега острия завой. Дано да няма коли. Завих, нямаше коли. Колко много мандри да няма един курс. Преди правих по 2 на ден, сега няма един на 2 дена. Пак на магистралата, този път ще е за по-кратко. 5 мили магистрала. И то сколко кара.
тази магистрала. Сега ще сляза на магистралата за нас вече. След Портаж. Тук съм минавал. Speed лимит 55, аз карам 60. Този изпреварва. Това ми се случва много рядко, един път в годината. Не знам що изпреварва, като карам с speed лимита. Всичко кара с 60. Няма нещо баири. 2-3 пъти ми се е случвало на магистралата, ми изпреварва. Аз съм крайна дясна лента. Той изпреварва през шолдера отстрани. Къде е аварийната лента? Портаж, малко трафик има. 4 мили до магистралата и до гаража е магистрала. Тук има 2 светофара да мина. То светва зелено, няма къде да отидеме. 2 светофара и не мога да правят трафика. Толкова ги няма да става трафик. И там светва зелено, тук е червено, никой не минава. Светна ми зелено, няма къде да отида. Американски център. Няма никой пеша да върви, то няма и масички вънка. Всички с колите. Отива с колата на Макдоналдс, взима от прозореца и въобще не слизат. Спорт център за риболов и лов и риболов. Светна за 5 секунди. Не можах да мина. Айде, мина ги светофарите. Вече на магистралата направо 3 мили. Сега ще мина реката Уисконсин Ривър. Може утре да им за риба на нея. Или на нашето езеро, или на реката. Виждат се ски пистите от среща. То днеска 20 градуса сигурно вече не работят. Даже 23 градуса. Жега днеска за шорти.
Още 10 мили зареждам пак на BP-то и паркирам на Quick Trip-а. Прибрах се, заредя тук на BP-то. Жената не се вижда да кара пици. Само да проверя цената. Тук ще и по-евтино, ма да знам разликата колко е. 2,90 на Quick Trip е толкова. Вече спрях тук. 19-та колона. Трябва да дам вътре картата, да активират колонката. Ежда ми отивам да плащам, значи Quick Trip правят конкуренция. Тя зато е тук по-евтина нафтата, много бензиностанции има. Платих, дават едно кафе без пари. 400 и няколко долара, не знам отстъпката колко е. Заредих 4 курса. Изкарах, мисля, че 300, аз ги обърках. Там май някъде е колко толкова. И тук каква лудница за ядене. Опашка голяма. Тук намалили нафта, ама колонките празни. Винаги беше скъпа. Аз вече заредих, изтърваха ме като клиент. Другия път ще проверя. Ако е същата цена, тук ще заредя. Моето място за ето ще спра малко по-назаде, точно до пикапа. Паркирах да видя гайките как са и да се прибирам. Добре, стегнати са. Ма трябва само там на единия не ми харесва да му сложа една зегерка. Мръдна леко. 23 градуса и двата камиона работят, цяла вечер ще работят. Всичко работи. Сега климатиците ли пуснаха, те ги страх да отворят прозорците. Ще влезе някой муха, ще ги уби. Как спи вътре, не знам. Отделно дет заминава двигателя. Открихме сезона. Първи риболов за тази година. Чакаме някой костур на черви.